Първо място, световен шампион и победител в турнира Хасан Джафариан от Иран. First place and world champion Хасан Джафариан from Iran. На трето място с бронзови медали Николай Димитров Кашинов от България, Рамин Сингх от Индия, Николай Кашинов from Bulgaria and Рамин Сингх from India. Bronze medals. На второ място за сребърен медал Чинарбек Изабеков от Киргизстан. Second place is silver medal Чинарбек Изабеков from Киргизстан. И на първо място шампион категорията Корсово Хамид Зарей от Иран. First place golden medal world champion in this category. Khosro Zarei from Iran. На второ място с сребърен медал Мансур Катиби от Иран. Second place is silver medal Мансур Катиби from Iran. Световен шампион в тази категория Георги Портер от Съединените американски щати. Джордж Портер, World Champion, Golden Medal, United States of America. И отново на Тепикпе, Иван Цонов, България, срещу Слава Модо. Сюртепия, Талан Бегалиев, Киргизстан, и Роджер Селестен Папото, Франс. Сюртепия, Бе, ренконтро финал. Иван Цонов, Бегали, и Борисова, Мордови, финал. Ренконтро, премьер, дезиен плас, категории, Аз Дивизион Д. Категории 62 кг. Айде, Ванка! Драги зрители, продължават схватките в категория 62 кг. Спирам вниманието си, съсредоточавам се на Тепих Б. Централния тепих. Тепиха, на който се борят финалистите за първо и второ място. За наша голяма обща радост на Тепиха за първо и второ място е нашият Иван Цонов. Състезател, който има от висок ранг медали, и то не е малко на брой. На първо място, като най-голям от най-значимо първенство, това са Олимпийските игри в Сеул. Класирал се на второ място. Той има още 3 сребърни медала от Европейско първенство, 2 бронзови и преди тях има и една европейска титла. Днес мога да кажа, че безупречно, убедително Цонов победи всичките си съперници и стигна до финала като борец от висока класа. Не случайно тази среща е най-чаканата от публиката, от зрителите, от треньорите на много страни и създатели, тези, които знаят от миналото и днес, което показа Иван Цонов. Неговият съперник, това е борецът от Молдова. За момента резултатът с по много лек, бих казал, начин състезателят на Молдова взема 2 точки на Иван Цонов и резултата е 2-0. Да се надявам,
че в хода на по-настатъчната среща Цонов, така както до момента на финалната среща, ето че не мога точно да разбера, резултата е 3-0, макар и не толкова да е усетил, че към края на Типиха и напусна с... Той стъпи извън очертанията на Типиха и Цонов беше... Т.е. на неговия съперник беше дадена една точка. За сега резултат 3-0 за неговия противник, съперник. Въпреки всичко, резултат, който не може до такава степен да застраши Цонов, като знам неговата техника, като знам какви технически действия и казано с голяма ефективност хватки, които той прави, ако успее да приложи някой от тях, може да има промяна в резултата. Може да има промяна. Ето, че резултата сега има малка промяна. Пак в полза на него е съперник. Резултата стана 4-0. Направи още едно излизане извън очертанията. Първата част на схватката свърши. Недоумявам какво може да има на Цонов, но той не е този по външен вид, който беше до момента на в схватките до финала за златото. Сега там са и треньора, който по всяка вероятност вижда и разговаря с него, дава напътствие, дава наставленията. И ето, че започва втората част на схватката. Резултата 4-0, както казах. Да видим стойката, която Цонов е заел. Не е от голяма дистанция, не е в плътна борба, но не знам каква възможност му предоставя тази борба. Дали ще му даде възможност да изпълни някои от тези красиви технически действия, дори с една хватка, и е в състояние да промени резултата и от едно изпълнение на хватка с голяма ефективност може да бъде изравнен резултата. За сега започва така малко повечко жизненост да се чувства в него, но въпреки всичко, Цонов е малко, бих казал, по-вяло се чувства в схватката. Въпреки че схватката не е така в единоборството не се чувства неговата активност, напротив, задържане на борбата, което не води към добър край. Но аз лично не мога да разбера какво е състоянието на Цонов. Ето, че времето върви, резултата е 4-0. Като че когато човек губи времето по-бързо, отива, останаха 15 секунди. 15 секунди, дано прави опит, но неуспешен Цонов да направи хватка. И ето, че времето свършва. Свършва времето и схватката е приключена. За съжаление, Цонов губи срещата. Не знаем. Днес подочух, че в хода на това състезание Цонов е имал някаква по-сериозна травма, която не му е давала възможност така по-добре да се подготви, или най-малкото състоянието, което се е намирал до финалната схватка, не се е чувствал добре. Независимо от всичко, това не може да
онова, което е постигнал Цонов в годините и днес да стигнем на финала за златното отличие, става втори на Олимпийско, на световното първенство. Нека да му е честито. Победител и носител на бронзов медал Папото, Франция, категория 62 кг, дивизия Д. Victoire pour le lutteur de France. Médaille de bronze dans cette rencontre. И сега. Финал трето, пето място, 70 кг. От Русия Алжинов срещу Вадим Данилов, Русия. На Тепик Бе финал. Стива Форда, Съединени американски щати срещу Хавиер Еза, Тилери и Рам. И на Тепик Це. Трето, пето място. За Германия, Равис Карджа. За Киргизстан, Ирбек Коветалиев. Tapia, finale, 3e-5e place. Paya, Russie, et Vadim Danilov, Russie également, dans la catégorie de 70 kg, à division D. Dragi zriteli, na Tepikh B. Започва схватката, даден е старта за борбата за златото. Съответно между американския представител и Иран. Такива схватки от началото на състезанието между състезатели, представители на тези две страни много често виждахме. Ето сега пак ставаме свидетел на такава схватка. И пак казвам, не е само схватка, а схватка за злато. Двамата състезатели проявяват активност, макар и неовенчана до сега с резултат. И съответно, когато казваме, че са равни, няма по-равен, но не може пък да се каже, че и двамата еднакво са пасивни. Има някакъв нюанс, който от арбитър и останалите са ли забелязва и той съответно ще бъде оценен като по-голяма активност. Ето, че направена е забележка и на двамата състезатели, или по-скоро направено им е напомнено, поведнъж
че и двамата са пасивни. Но следващия момент, естествено, ако няма резултат, този, който е повече пасивен, естествено ще бъде предупреден. Ето успешна атака на американския състезател, захващане на крака, но по-нататък няма ход друг. Атаката му, ето че го контратакува иранския състезател и той е възнаграден съответно от две точки. Две точки. Затова казвам, всяка атака трябва да има най-малко два хода. Най-малко казвам два хода, а ако има повече, трябва да кажем, че шахматно така постройка на играта, на атаката. Така темпа на схватката намаля малко. Пак бих казал от двамата състезатели. Логично за този, който поведи с 2-0, иранския състезател, той да дори и да ни атакува и да ни допуска пасивност. И бих казал за себе си оправдан със своето виждане и със своята тактика. Но ето, че дойде края на първата част на схватката и се отправят към агрите на Типиха и съответно ще бъдат въоръжени, ако не с друго, поне с напътствията, насоките, това, което треньорите ще им дадат. Особено важно значение е това, когато треньора вижда правилно нещата и не само правилно вижда нещата, а по-правилно даде указанията на своя създател, съответно може да се надява неговия възпитаник, неговия създател на промяна в резултата. Ето, започнаха отново състезателите. И този, който води по точки, и той е активен, и в същото време отбива атаките на своя съперник, и този, който няма в актива си резултат, и той прави някакви опити, но все още не успешни. Да, схватка, може би, от малкото, която до този период на схватката, до това време, завършва с толкова такъв малък резултат. Продължава да е 2-0, а втората част на схватката почти вече е наполовина. Да. Няма. Безуспешни са опитите им. Не знам миналото на тези двама състезатели. Те съответно изглеждат така по-млади в груповата възраст, в която се намират. И продължава схватката. Резултата 2-0. Състезателят на Америка. Неговите движения не дават така някаква представа за някаква стабилност или насока, която би могла да се увенчае с някакъв резултат. И дори като състезател, който не проявява такава активност, но въпреки всичко е оценен от арбитър на Типиха и получава една точка за активност. Промяната в резултата е минимална, 2-1, а резултат, който с такъв минимален ще донесе златото на единия от тях. По-скоро времето свърши, радостта е голяма, радостта е за иранския състезател, който става, печели златото и става световен шампион в категория 62 кг.
Микрофоните от него си отдаха бе. Шампионските губи. Ние описуваме радост от страна на иранския състезател. Не знаем други подобни успехи от неговата страна, но изключителна е радостта му. По всяка вероятност благодарен. За благодарност поздравява всички, които са близко до него, треньор, съперника, главният съдия идва да председател на Антипиха идва да поздрави. И с това приключва. И съвсем скоро при награждаването ще го видим на най-високото място на почетната стълбичка. Fuente.
wrestler from Turkey, Osman Honder, and Gassem Johari Sefit, Iran. Finals, first and second place. And Almaty, Bulgarian wrestler, Victor Bonnet, and Jens Dragi zriteli, само след секунди ще бъде даден старта за складките на 78 килограмовите, съответно пак на двата типика С и А, се е борбата за бронза, а на типика за златото. Всеки предпочита по-добрия цвят на метала, златото, но аз се радвам за момента и няма възможност да коментирам, да представя пред вас срещите на всички типихи и ще спра вниманието си на типих С, където ще се бори нашият състезател Виктор Бонев срещу Фуетер, Германия. Схватката започна. Не можем да говорим за резултат още, тъй като са изминали само 15 секунди. Резултат, който да кажем, че толкова мигновено е дошъл. Те обикновено състезателите, когато се ръкуват центъра на типика, поздравят се за честна и коректна борба, правят крачка назад две и след като не са в захват, не би могло да има някакъв резултат. Борбата започна и успешно успех донеси атаката на германския създател, който получи две точки. Ето, че той успя да свали нашия противник още веднъж и резултата стана 4 на 0. Колко трудно и аз го преживявам, но това е, как да го кажа, до възможностите на нашия създател. Както му викаме, до това, което знае и до това, което може. По всяка вероятност, дали с повече опит германският създател, дали с по-големи възможности в схватката, резултата стана 6 на 0. 6 на 0, резултат, който предполагам германският състезател, ако е с добър опит, с възможности, винаги ще му донесе това, за което и успял до този момент да постигне, за да се бори за бронза. Ето, че предстои почивка и на трите типика едновременно, тъй като и едновременно започнаха. Нямаше много прекъсване на типика и всички състезатели. Искам да спра вниманието сега на другата схватка. Схватката за златото между състезателя на Турция и състезателя на Иран. Тук нямах възможност да проследя началото на схватката, но виждам, че на таблото е изписано резултат 9 на 0 за иранския състезател. Продължава схватката на типика за златото. Малко грубост проявяват и двамата състезатели. Арбитърът на типика им прави, отправя забележка и предполагам, че ще вземат предвид тази макар и малка
незначителна, така да се каже, некоректност. Продължава схватката. Иранският състезател успява да вземе още две точки. А резултата става 11 и с това схватката превключва златен медал за иранския състезател. Среброто остава за турския състезател. За съжаление, 10 точки на 0 и за германския състезател срещу нашия представител. Можем да съжаляваме, но може би толкова са възможности на нашия представител, когато аз не познавам от близкото ми, или пък по-далечно минало, да кажем, защото нямам представи за него. И това поне, което показа на Типика, не мога да кажа, че можело да му гарантира успех в схватката за бронз. На Типиха много малко време остава да завърши и схватката за бронз от тази група. За бронза от тази група на другия състезател, която продължава. Времето остава много малко. Около 30 секунди. Резултата в схватката е 4 на 0 за Киргизстан. Борецът от Киргизстан. Доста борци от... и от тази страна видяхме на Типиха, както в първите дни на класическата борба, така и втория ден на свободната борба. Да, настъпи промяна в резултата. Американският състезател успешно атакува, успя да вземе две точки и резултата стана 4 на 3 за Киргизстан. Да, времето е към своя край. Секунди ни делят. Минута преди. Тоест секунди преди края на схватката. Американският създател успя. Успя да бъде в своята активност по-добър. Извън очертанията и беше дадена точка и състезател от Киргизстан печели в своята схватка при резултат 4 на 4 и е обявен за победител. С това печели и бронзовото отличие. Сега следва награждаването в категория 62 кг.